Тъй като за тебе остана този плик, заедно за най-голямо съжаление, не мога да конферирам смяна, не мога да конферирам този, защото този плик остана. Сега, с кой плик според вас да започне? Пети строк. Добре, защо няма да започне с това плик, заедно с това плик? Няма да започне с това плик, един се отказва един ден. Ето ще започне с това плик. Какво ще кажеш? Започвам! Започвам. Какво според тебе има в този плик? 50 лева. Покажи го на всички, има 10 лева. И какво се прави в този случай? Фърлям плика, бъркам в джоба. Аз като един уважаващ себе си таксометров шофьор, сигурно трябва да имам 10 лева. 10 лева. Заповядай, фърля тази хартия, не ти трябва. Сега! Тук обаче седи много интересният въпрос. В единия плик има 50-ка, в другия плик има ТЕЦ. Сега, за да не си играем на глупости,